Добър ден на всички! Това е туториал номер 2. В него ще се опитам да ви покажа как може да си правите левелинг на бит или как да си правите нивата на бита с помощта на Pink Noise. В момента ще ползваме плагинът Pink, който издава един много странен шум, като го пуснете. Ето този шум. С негова помощ ще се опитаме да си направим нивата на всеки един звук от нашия миксер и да си направим балансиран микса. Сега пускаме Pink Noise и самите звуци трябва да се чуват малко над самия Pink Noise. Почваме един по един да ги правим. Единственото кофти нещо е, че този звук е малко гарен, но повярвайте ми, след като направите микса с него, ще усетите разликата. Стигнахме до панхата, остава ни още един звук. Така, след като сме готови с вашия микс, пускаме да видим горе-долу как сме го направили с помощта на Pink Noise. Нещо, ако ни е силно, може да се намалим от самите бъс канали. Аз мисля тази китара да я намаля доста. В принцип може да ползвате и някаква лейвка с Pink Noise, не е нужно да ползвате този плагин, но с него става много лесно и той е безплатен. Вече ако искате нещо да доминира малко повече в микса, си го усилвате, разбира се. Много лесно може да си направите нивата на бит, както може да го ползвате и за миксиране на дадени проекти, в които има и вокали. Много лесно с помощта на този Pink Noise може да си направите нивата на самия проект, върху който работите. Това е от туториал номер 2. Скоро ще направя туториал номер 3. Благодаря на всички, които гледат. Ще се радвам в коментарите да пишете какво искате да има в бъдещите туториали. И желая на всички лек ден!